Спокойно. Спокойно. Те да ни търсят. Те под магарата, те под магарата. А, не спира тук. Ето да видиш какво това. Определено ще да видиш. Спри за малко, нека да видиш. Те нищо няма да я направя. Нищо не води, просто спри. Няма вода фирма. Спри така е готово. Какво ще иска да видим? А има и страх фирма да не излай, да не я подплаши и да... И да ни роди през време. Не е вода, ще почне да се леко. Това е фирма. Това е фирма, това е наша. То ни припозна и си по нас.